Приятели, намираме се на връх Готен. С моят приятел Жорката сме. Има две хубави пътечки за спускане тук. Ние преди малко дойдохме от Бухово по стандартния маршрут за връх Мургаш. И така, сега предстои да пусна отсечка 1 на Готен Бухово. Да видим как ще се справим с нея. Тук има уникален крас Капини. Защо го каза, сега всички знаят вече? Какво? Тук бях тръгнал веднъж. Бяха някакви непреодолими храсти. Храстите ли? И аз съм чувал така. Идеш ли? А, ето. О, гледката е добра. Много добра. Я. Много добра гледка. Зровено е доста.
сухо трасе. Не можа да повали да го намокри леко. Предам си зробило! Вау! Сериозно, сухо и опитва да те вкара в коловозите постоянно. Катере.
муха ми влезе в окото, но така и като днеска не съм си взел очилата. Може ли да прочита нещо ми писа Жорето? Ай, ще спра. Опа! Има и приятни моменти тук. Но като цяло е... не е за мен. Еми, уния каманачета са по-така и има някои подхлъзващи участъци, така с коловозчета. Той чека ляк надолу, сипея. Да. Оп. Май сме насам. Коловози! Ей, това направо ме щива сте през главата. Тяло не е завързани педали. Да. Поне не за... трябва да си имаш опит с педалите. Не за моите, бе. Колко хубави растири. Супер! Много яко беше!